Госпожа Михайлова, добър ден. Добър ден. И дочух разговор на 3 възрастни дами, които се поздравиха с Деня на възрастните хора. Ceea ce poate să aducă bun creativitatea, am stabilit. Ce poate să aducă bun creativitatea? Faptul că găsești soluții. Идея да напомним на съгражданите си в началото на учебната година мотото на Лисабонската стратегия учене през целия живот. Ние достигнахме до тази идея за конкурс.